Здравейте! Намираме се в шоурума на Hyundai в България, за да ви представим един наистина изключително интересен продукт, който се появи на пазара. Става дума за един нов MPV модел на корейската компания, който е изключително авангарден, изключително модерен и носи името Стария. Това е автомобил, който има дизайн, приличащ на космически кораб, на авангардни технологии, изключително добро оформление на вътрешното пространство с няколко различни варианта, разбира се. 18-инчови гуми, LED светлини, модерна и в същото време аеродинамична форма. Стария със сигурност е автомобил, с който ще бъдете забелязан на пътя, защото формата му прилича на кола от бъдещето. При всички случаи, това, което е забележително в изражението на автомобила, е оформлението на светлините, на цялата предна решетка, както и на задните светлини, които са вертикални, много интересно оформени и в същото време с една специфична мисъл към функционалност и към удобство в използването на колата. Това е един продукт с много високи технологии, с възможности за електрическо отваряне на вратите, което е едно допълнително удобство. Дължината на автомобила е малко над 5 метра и 20 см. Разстоянието между осите е над 3 метра и 20 см. Тоест вътрешното пространство е изключително голямо. Възможностите за оформление на салона са с 9 и с 7 кресла. И трите нива на обзавеждане на автомобила са изключително луксозни, изключително богати. Става дума за нива ексклузив, премиум и лъкшери, като Стария се предлага с задвижване както на две от колелата, така и вариант 4x4. И цените започват от около 73 000 лева, като най-добре обзаведения автомобил с задвижване на всички колела. С пълното оборудване приблизително струва малко над 106 до 108 000 лева. Това, което веднага поразява при влизането в автомобила, освен изключителното вътрешно пространство, разбира се, са приборите, технологиите, с които автомобила разполага. Пред очите ми е 10,25 инчов контролен панел, на който се показват най-важните данни за движение. Може, разбира се, тази информация да се променя като графично изразяване. Абсолютно никаква връзка и никаква пречка или някакъв сегмент, който е покрит от волана, няма. Точно пред самото табло има малка жабка, в която също могат да се поставят важни предмети за човека, който е зад волана. Вдясно е големия централен панел, също с диагонал 10,25 инча и под него е организирана цялата система за климатичен контрол и за комфорт в автомобила. Трябва да отбележим това, че Стария разполага с три отделни климатични зони, за да бъде комфорта максимален. В същото време свързаността на колата е на едно модерно ниво, като тя разполага с Apple CarPlay, Android Auto и възможности за свързване с окръжаващия ни свят практически постоянно. Модела разполага с модерната система за свързаност на Hyundai BlueLink. Изключително голямо значение е за пътуването с подобен автомобил. Имат системите Passenger Talk и Passenger View, с които водача може да наблюдава много внимателно какво се случва на задните седалки, как играят децата, примерно, или какво е поведението на кученцето, какъвто е нашият случай. Има микрофони, разбира се, които са монтирани в предната част на салона и звука от човека, който говори, се мултиплицира назад, така че няма необходимост от обръщане, от допълнително разсейване, а много по-лесно се комуникира вътре в самия автомобил, чиято вътрешна дължина е наистина впечатляваща също. Както стана дума, нивата на оборудване са три, ексклузив, премиум и лъкшери, и трите достатъчно високи, с забележителни
системи за сигурност и контрол. Много силно впечатление прави уредбата, която е на музея, и в същото време амбиантното осветление с 64 нюанса и 10 яркости създава една специфична атмосфера, дори според настроението в салона. За подобен автомобил от голямо значение е удобството при маневриране с него, при движението с него и освен всички системи за сигурност, които в крайна сметка са познати, и говорим за системи за запазване на линията на движението, за предупреждение при наличие на автомобил в мъртвата зона. Стария разполага с 4 камери, които дават 360 градусов поглед около автомобила. Това много улеснява паркирането. Всички тези модерни системи са на лице при един толкова добре оборудван продукт. Мисля си, че от голямо значение и противно на целия мейнстрим, който има в момента, стария се предлага с дизел двигател 2,2 литра, 177 конски сили. Като вариантите са с механична скорост на кутия или 8-степенен автоматик, какъвто е нашия тестови автомобил. Много приятен, много добре работещ, с Shift by Wire система за бърза смяна на предавките в пълно съответствие с динамиката на движение. Многозвенното задно окачване също създава един приятен комфорт, важен при продукт, който е създаден в крайна сметка за пътуване на до 9 човека. Не по-малко забележителна характеристика е тази, че колата се предлага с задвижване както на две колела, така и 4x4, вариант, който е удобен и важен за клиенти, които се намират примерно в по-трудно достъпни райони или пътища, които са традиционно мокри, заледени, а това дава едно допълнително спокойствие при управление и при пътуване. За автомобил от този тип особено важна е сигурността. Тук говорим за сигурност с 6 ербега в предната част и точкови колани и самостоятелни кресла на втория и на третия ред в различните конфигурации, пак с доста висока система на защита. Прави впечатление начина на управление на стария, който прилича повече на лек автомобил, отколкото на бус, на ван. Теглото и дължината от над 5 м и 20 см съвсем не са малки. Теглото около 2 тона, 2 тона и половина на целия автомобил, но не увлича по никакъв начин, няма мудно поведение, което разбира се проистича от работата на добрия дизел двигател, за който стана дума. Тъй като говорим за дизел двигател, може да има притеснение от това дали колата ще може да се използва в дългосрочен план. Разбира се, че е така, защото отговаря на всички изисквания Евро 6 за дизел двигател с практически доста ниски нива на вредни емисии. За разлика от повечето автомобили, които ви представяме, най-удобните места в стария са тези на втория ред седалки. Говорим за изключителен комфорт, седалки с електрическо регулиране и възможност за намиране на перфектна позиция за тялото. Възможност за много добър комфорт и за нашия малък спътник. Стария разполага с две конфигурации на салона, с 9 кресла и с 7 кресла. Варианта, който ние имаме за тест, е с 7 кресла, разпределени в 3 реда. Първите две кресла най-отпред, зад тях са тези, които се намират на втория ред, и в дъното тези, които са на третия ред. И на трите реда седалки обаче има достатъчно голям комфорт, а във версиите с 9 кресла все пак остава багажен обем от 1300 литра, което съвсем не е малко. Което не може да не впечатлява човек, когато пътува с този автомобил, наистина е възможността с електронните настройки на седалките да повдигне така тялото си, да го постави в такава позиция, че да му бъде максимално комфортно и за пътуване на дълъг път.
Естествено всичко това е свързано и с микроклимата, за който също стана дума. Благодаря ви отново за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други толкова интересни автомобили на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. До скоро!